Живял едно време един мъдър човек. Той обичал да се разхожда по океана преди да отида и да почне да пише своите книги. Една сутрин, докато го правил, видял една човешка фигура край брега да изглежда сякаш танцува посред бял ден. Той се усмихнал като видял тази случка и се забързал да иде да види какво всъщност е това. Когато се приближил, видял един младеж да взима нещо от пясъка и да го хвърля обратно в океана. Добро утро, извикал мъдрецът. Какво правиш? Младежът отговорил. Взимам морски звезди и ги връщам обратно в океана. Мъдрецът отвърнал. Може би трябваше да попитам защо го правиш? И младежът казал. Наближава отливът и слънцето изгрява и ако не ги върна, те ще умрат. Мъдрецът отвърнал. Брегът е много дълъг, ти не можеш нищо да промениш. Младежът го изслушал учтиво, навел се, взел една морска звезда, хвърлил я обратно в пенливите вълни и отвърнал. За тази вече го промених. Промяната започва с една малка крачка. След това още една малка крачка. След това още една малка крачка. И крачка след крачка, след крачка, след малка крачка, след малка крачка. Накрая се обръщаш и виждаш, че си извървял 5, 10, 20 км. Ако всеки си каже, какво толкова един фас, какво като го фърля, или какво толкова една опаковка, какво като я фърля. И като всеки си го каже това, така се получава замърсяването на природата. Също е обратното. Ако всеки реши да вземе по една опаковка от земята и да я изфърли в контейнера, много бързо нещата ще бъдат променени. Всеки като направи една малка крачка, се получават нещата. Обаче се почва от малки крачки. Не можеш да започнеш да бягаш маратон, преди да си се научил да тичаш. Промяната също така идва първо отвътре. Трябва да промениш мисленето си отвътре и после да се променят нещата отвън. Не си ли си замислял как на някои хора в очите просто говорят нещо конкретно? Или че е мъдър, или че е глупав, или че е способен на истинско насилие. В очите просто го пише това нещо. Това се получава, защото отвътре е така. Ако искаш да те възприемат хората като истински смел човек, трябва първо да промениш вътрешността и да станеш смел човек. И това по някакъв начин се изразява и витае около теб и се усеща и се възприема от хората. Не можеш да се правиш на смел и да не надушат хората, че не си реално смел. Не можеш да се промениш първо отвън, а после отвътре. Трябва първо отвътре да се промениш и след това отвън. И то става автоматично, променяш се автоматично, защото започваш да действаш като такъв човек. Ти си се променил отвътре, станал си такъв, станал си смел. И почваш да действаш като смел човек. И това се долави от хората. И се усеща. Промяната е единственото вечно нещо. Не спирайте да се променяте.